Мирче няма да умра скоро, запомни го. Няма. Защото нямам признаци на умиране. Чакай да ти кажа какво казват хората. Баба Дора е умна и загрижена. Има право. Човек е проводник и приемник. С какъвто се събереш, такъв ставаш. Да. Мое така виждане. Да. А тази искрена и красива реч, която има баба Дора, не се чува често в нашето ежедневие. А всички сме усетили лекотата в душата на тази жена. Добре, хайде да не губим повече време. Това е, аз си чакам някой да почне да протестира, не знам. Напълно ви разбирам, защо търсите компанията и мъдростта на възрастните хора и пишете книги за тях, защото в днешния свят имаме нужда от чистота в общуването, от мъдрост и от добра дума, а такива хора като баба Дора другаде няма. Баба Дора, ти си голямо вдъхновение, да си жива и здрава още много години. Ами да. Абе, кои са те да го казват, бе? Те не ме познават, бе, Мирче. Познавате чрез социалните мрежи вече. Ами ти правиш тия неща. Ти ме разнасяш. Ти си виновна. Откъде могат да знаят бабата тука?